Oh, we are the saviors of the universe. We have found the evil and hunted it down. Yeah. Oh, we are Sky City. You wouldn't trust. You wouldn't trust. Che servono le sorti graficamente. Ti graficamente. Prendi Fox Sport Metal. Prendi Fox Sport Metal. Prendi Fox Sport Metal. Prendi Fox Sport Metal. Balkan Craft. Balkan Craft. Асистина работи. Той не е български сервер, да не се Андрей. Останавай! Останавай! Мътъпа до него! Нека мътъпа до него! Има пълто! Има пълто! Аз ти пращам Ще го покана. прия! Аз съм на спален 100 мод! Аз съм на спален 100 мод! И тук като умееш, ти се запазва тайните. Ти се запазва тайните. Какъв е този боб в ръката ти? Какъв е този боб в Намерих ръката си ти? го. Къде? Нека да го сметна на земята. Колко имаше, били? Да, го мети за нас. Ей, Фура, ще ти покажа в клипа. Сета за кола! Сета за кола! Умри! Само си хаби стрелите. Знам, не ми трябва дори. Умри! Свържиха силите, майко, попо. Ще взема мечето. Но това не е PvP. Майко, епизода е един. Точно е един. Но видеоклип се катери. Ами... Каквото... Какъв е то... Не, това не е гидно. Това не е гидно сървърс. Да, направя съм сървър, ще дам още един клип. Нали дам линк. Векс, магазините на Карфур. Дейде, ела там от спална направо, ела. Аз пускам заря, гледай нагоре. Готове. Аз отворих град. Ама ти, нали там като тръгнеш... Гаси града, човек, ела на мор в град, да видиш какъв град як. Чак ти светля. Да ги огри. Ама нямам пари. Не, Тук пише сървър, ела така. ела там, ела за малко на спълно. За какво ме спазите да Значи, ела, да ти дам купчето. Епизода се качи. Ще видя колко може. Аз не чувам, съжалявам, че се не чувах, обаче... Аз ще ти натвориш и се обадя чули. Чао, всякайте малко.